Хей, здравейте прекрасни, здравейте отново, добре дошли в видео номер 2 на нашето мини маратонче Стройност чрез мислене. Днес искам да си поговорим за нещо много важно, за това как нашата психика задържа килограмите. Да, абсолютно правилно ме чухте. Много често всички се фокусираме върху храната и движението, но истината не е, че зад килограмите седи точно и само това. Зад килограмите ни стоят всичките емоции, вярвания и вътрешни конфликти, които работят дълбоко в нас. Когато носиш в себе си вина, срам, страх, саботаж, автоагресия, тялото ти винаги го усеща. Виждам това и в хората, които идват при мен на сесии. Не само започваш да складираш физическа, но и емоционална тежест. По този начин килограмите стават като вид защита. Те са твоята броня срещу болката, стреса, вината, срама, страха и всичко, което изпитваш. Искам да запомните нещо много важно. И то е, че вашето тяло не е вашият враг. То просто откликва на това, което вашата психика му дава. Затова, когато не ни се получава с диетите, с спорта, няма как да се случи промяна. Защото коренът идва много дълбоко вътре в нас, в начина по който се чувствате, начина по който реагирате, начина по който обичате вашето тяло. Подготвила съм ви един работен лист, който ще видите по-долу. Искам да седнете някъде насаме със себе си за 10 минути, в които да няма абсолютно никакви дразнители покрай вас и да отговорите на въпросите, включени вътре. Искам да направите един вътрешен диалог със себе си. Какво си казвате, когато се погледнете в огледалото и какво чувствате главно към своето тяло, когато се погледнете в огледалото? Тези думи, които ще ги напишете в работния лист, имат наистина огромна сила. Те или ще изградат по-голяма лекота, или ще я задържат. Така че гледай се вътре в себе си и попълни работния си лист. Причината, поради която задържаме килограмите, са психичните паразити и психосоматичните блокажи. Вие вече се запознахте с психосоматичните блокажи, за които ще говоря малко повече в следващото видео, и сега ще ви запозная и с психичните паразити. Това са негативните мисли и емоции, които ни саботират и подкопават нашите усилия. Това е гласчето в твой ум, което ти казва, че ти не заслужаваш да отслабнеш, че ти не можеш да отслабнеш и че е по-добре да си седиш дебел, гладен и да трупаш килограмите, защото по този начин ще предпазиш себе си. Психосоматичните блокажи са стъпка по-дълбоко. Както видяхте, това са емоциите и травмите, които вече са се вкоренили в нашето тяло и пречат на енергията на метаболизма и процесите на освобождаване. Представете си всичко така. Паразитите са мисли, които те тровят. Блокажите са местата в тялото, където тази отрова се излива. И двете могат да задържат теглото, без значение колко правилно се храниш и колко много тренираш. Това, което ще направим тук в този курс, е да започнем да разбираме корена на проблема и да го отстраняваме и да мислим повече за себе си. Защото ти не трябва да мислиш как аз един ден, когато отслабна, ще постигна еди какво си и тогава ще се обичам много повече. Напротив, ти трябва да обичаш себе си сега, за да постигнеш по-добро здравословно състояние някога. Има разлика, замислете се. И нещо за финал, с което да ви дам малко стимул преди да попълните работния си лист. Знайте, че всеки килограм е история. Всеки килограм е емоция. Когато промениш вътрешния си свят, външният
ще последва. Така че от теб зависи кога и как ще постигнеш всичко това, за което желаеш. Очаквам вашите коментари под видеото и ако имате нужда от нещо, пишете.